Здравейте! Как се събуждате сутрин? Сами? С аларма? Или някой грижливо ви докосва с целувка и така започва денят ви? Вероятно се досещате, че в навечерието на деня на будителите ще си бош лафим за будните, за заспалите, за алармите и за будителите. Аз съм Деси Бушнакова, а вие сте с епизод 5 на Бош Лав, подкаст на Procasters.co, който има за цел да ви разтруса, за да не заспивате. И така, има ли значение как се будите? Не съм лекар, но съм чела, че най-хубаво би било, ако може да се събуждате сами. Поне на мен това ми се случва рядко. В повечето случаи ме събужда алармата на телефона ми. И понеже съм технически тотално неграмотна, така и не успях на новия телефон да си сменя мелодията, освен стандартните, и не мога да се събуждам с това, което искам. А иначе е много хубаво да се събуждаш с нещо от рода на I Feel Good на Джеймс Браун. Можете да си изберете и някоя друга жизнеутвърждаваща песен за начало на деня. Например, може да се събуждате с песента на Боб Марли Get Up, Stand Up или на Боби Макферин Don't Worry, Be Happy. И още много други вдъхновяващи събуждането мелодии има. Изборът е ваш. Но е добре да го обмислите, защото има значение как се събуждате за това колко качествено ще бъдете будни. Но празникът не е за будилници, въпреки че без тях трудно се събуждам поне аз, и то на време. Първото ми странно нещо, свързано с този празник, е факта, че е неучебен ден. Иначе казано, децата се събуждат по-късно в този ден. Но надали това увеличава шанса да намерят своя будител? Поне за мен не е ясно. Второто е, че няма никаква традиция как се празнува този празник. Различни инициативи се случват в този ден. По-късно показваме учители, учени, които през останалата част от годината забравяме. А въпросът кои са днешните будители остава някъде на заден план. До следващия 1 ноември. И да си призная, една от причините да обичам този ден е и фактът, че другите работят, а аз не. Все пак съм преподавател. И някак си приемаме, че след като само учителите си почиват, значи те са съвременните будители. Напълно съм съгласна, че учителят може да събуди или да приспи учениците. Дано първото се случва по-често от второто. Но аз разглеждам будителят в малко по-широк смисъл. Според тълковния речник, това е човек, който работи за просвещението и националното самоосъзнаване на българския народ. Аз ще наблегна на самоосъзнаването, защото повечето наблягат на просвещението. Според мен всеки, който днес се осмели на глас да каже, че царят е гол, помага за самоосъзнаването на другите. Всеки, който не се примирява с нещата, които всички не харесваме и който активно се бори да ги променя, е будител. Познавам много такива хора, млади и стари. Те не крутуват на държавна службичка, а залагат всичко, което имат, за да работят за каузата, в която вярват. Познавам страхотни хора, които не се уморяват да крещат, че царят е гол. Метафорично използвам царя. Не говоря за царя цар. И всички тези хора, управяйки неразбориите около нас, ни помагат да се самоосъзнаем. За тях обаче инфлуенсърите и медиите мълчат. Освен в този ден или в отделни рубрики. А ми се иска тези хора да бъдат навсякъде. Да ги виждаме. Това ми е важно, защото когато осъзнаем, че не само ние виждаме, че царят е гол, има много по-голяма вероятност да го изкрещим на глас. Иначе потъваме в спиралата на мълчанието. Аз не го казвам, защото никой друг не го казва. А никой друг не го казва, защото никой не го казва. Мислите са важни. Но е важно и да ги казваме на глас понякога. Та всеки изправил се в битка с Голиат е част от онези, които ни помагат да се самоосъзнаем като граждани с права и задължения. Има и будители, които показват, че доброто не е изчезнало, че милосърдието е тук и може да се срещне. Наричам ги будители, защото не позволяват на добрите ни черти да задремят под сянката на безразличието. За такива будители искам да чувам и да чета. Всеки ден. И ми се получава, защото едно от хобитата ми е да търся страхотни хора. Съвременният будител за мен е и вдъхновител. Той е човек, който успява да изкара най-доброто от себе си и от другите. И така стават повече и повече. Ако са видими тези будители, по-трудно ще е на всички останали да дремят. През цялата година, а и през цялото време. Та за будителите вдъхновители си говоря. Знам, че не е типично българска черта, но моите стремежи се събуждат и от успехите на другите.
Всеки път, когато се разхождам по Горко, си мисля, че тук, в един офис, седи една статуетка Оскар. И ми става хубаво, зареждам се с вяра, че ако един може, значи и аз мога. Стига да бъда достатъчно добра, ще ми се получи. Но и за успелите българи много не се говори. Да не би сакън да се събудим всички дружно и да станем предприемачи. Хора, които държат собствения си живот в собствените си ръце и са готови да предприемат. Аз и тези хора наричам будители. Защото другите, дето чакат на държавата, малко заспали ми се струват. Поне на мен. Ето и малко данни. От далечната 2014 година, защото по-нови не можах да намеря. Според едно изследване, само 8% от завършилите висше образование у нас искат да бъдат предприемачи. Сега, може би най-много предприемачи не учат в университет, но дори и така да е, пак този процент ми се струва много малък, за да има сред него достатъчно нови будители. Сред петте европейски страни с най-голям брой предприемачи са Естония, Швеция, Латвия, Нидерландия, както трябва да я наричаме Старата Холандия, и Обединеното кралство. Хубавото е, че в тази класация поне не сме на дъното. Но много ми се иска будители от този вид да разбудят младите и младите по дух и предприемачите да станат повече. Отговорно е, трудно е, има и провали, но пък е интересно, вълнуващо и със сигурност вдъхновяващо. Така че мечтата ми е някой ден българите да можем да кажем имената на предприемачи, които са успели, и да се гордеем с тях. Има такива, но отново никой не говори за тях, дори в този ден, защото това е бизнес. Но за мен предприемачеството е начин на мислене, защото има и много страхотни хора, които предприемат начинания в области, в които силите на държавата не достигат. В тази категория будители ще включи и социалните предприемачи. Супер вдъхновяващи хора има сред тях. Направо ти да зарежеш всичко и да тръгнеш да им помагаш. Аз се опитвам, доколкото мога, да си открадвам от тяхната пробуждаща енергия. Защото доброто е по-заразително от злото. Само дето не ни го показват. Но това е тема за друг епизод на Бошлав. Да се върна на онези будители, които се умяват въпреки всичко да творят за душата, а не за джоб. Имаме страхотни музиканти, писатели, поети, художници, артисти. И някои от тях истински се умяват да разбудят духовете ни и да се просветим и самоосъзнаем. Мисля си, нали сме на територията на Бошлавта и празни приказки може да си приказваме, но си мисля, че в събуждането чрез изкуство има две страни. Творците, будители, които разголват душата си, но и ние публиката, които ще бъдем събудени. Та за нас публиката ми е приказката. Ако всичко друго ни е трудно да го направим, можем поне да подпомагаме с четене, слушане, гледане, ходене на събития. Будителите в сферата на изкуството имат нужда от публика. Аз, например, почти винаги, си купувам билет за български филм, който смятам, че може да събуди мен и други хора. Ходя на концерти, за които знам, че са на будители, с билет. И така смятам, че подкрепям. Купувам си книги на български автори и чета, не защото не ги познавам и не мога да ги помоля да ми я подарят. Абонирала съм се за подкасти на български автори и слушам, защото така подкрепям усилията им да ни събудят. И така, мисля, че моята задача е да подкрепя, иначе те ще отидат да будат други хора на други места по света. Някак си все си представяме будителите като хора от миналото. Говорим за тях в минало време и оставаме с впечатлението, че те са част от миналото. Иска ми се да си дадем сметка, че всяко време има своите будители. И нашата отговорност е да ги откриваме, да ги подкрепяме и да разказваме за тях. Със сигурност днешните будители не са като някогашните. Както и днешните будители няма да бъдат като бъдещите. Но това, че са различни, съвсем не прави едните по-будители от другите. Има и едно последно нещо. Будителите не са извънземни хора. Будителите са като нас, а и ние сме будители за някого. Въпросът е колко често си го повтаряме. Защото ако мислим за себе си като будители, може пък и да станем будители. Не е нужно да събудим всички във Вселената, за да бъдем будители. Толкова амбициозна цел обикновено демотивира хората. Но ако си поставим за цел да събудим близките си, колегите си, съседите и други в близкото обкръжение, може пък и да успеем. Все пак до другия 1 ноември има цяла година.
Може много хора да събудим и трямката, че някой друг е длъжен да направи нещо за мен, за теб и за всички нас да отлети. Дори и с малко закъснение. Поздравете будителите, които са ви събудили. Приятел, учител, творец, предприемач, родител. Вие си знаете. Народът ни казва, че благодаря не може да се затвори в буркан. Но ще се очудите колко много работа може да свърши едно благодаря, поднесено с благодарност на човек, който със сигурност има нужда от него, за да захрани батериите си и да продължи да играе ролята на будител. Всеки ден, малко по малко, всеки един от нас допринася за събуждането или за спиването на нацията. Пробуждането и самоосъзнаването обаче изискват от нас като начало да сме будни. И ако нищо друго не ви хрумва, можете поне да си създадете традиция за този ден. Те предадете на близки и приятели. И денят на будителите да стане специален за вас, а не просто един неучебен ден, който за мнозина е работен. Аз все пак съм щастливка, защото въпреки, че много обичам да спя, все се намира някой будител, който да не ми позволи да задряма. И искам да благодаря на всички тях, защото буден сам не се седи. И в края, по традиция, ще завърша с перифраза на стара българска пословица или поговорка. Кажи ми какви са будителите ти, за да ти кажа какъв си. Ако искате да събудите някой, споделете му този епизод. Ако мислите, че с него съм ви приспала, изпратете го на някой, който е по-добре да заспи. Абонирайте се, пишете на страницата ни във Facebook, предложете тема за следващия епизод, по която да си бошлафим. Аз благодаря на всички будни, които с коментарите си ме държат будна. До следващия път!